Историческият музей в Димитровград е първият съвременен музей в България. Заради 70-годишният му юбилей, цялата 2021 година ще бъде посветена на музейното дело. По този повод две много интересни експозиции са подредени на втория етаж в културната институция. Бригадирско движение Димитровград и създаването на населеното място. Какво ще се случи тази година? Първо сме автори на един много любопитен, хубав, цялостен за първи път албум за 70 години музейно дело, в който ще бъде споменати създаването на музея, нали, важни неща, публикации, всички възможни публикации ще бъдат обхванати, спомени на хора, които са живи и са работили в този музей. Ще има всъщност една подборка снимани експонати. Правя скоба, че тук има над 4400 експоната, които се съхраняват в нашите фондове. Музейните обекти тук са пет. Историческия музей, дом-музей Пеньо Пенев, художествена галерия Петко Чурчулиев, ретро-апартамента и светилището на нимфите и Афродита в село Каснаково. Кулминацията на събитията ще бъдат първо май месец, когато е нощта на музеите, и след това 17 и 18 юни, когато ще има национална конференция, трета поред, Светът на българите през 20 век, в който има близо 50 заявки на историци, уредници, научни работници, които ще четат доклади, опитвайки се максимално подробно да покажат различни аспекти на Светът на българите през 20 век. Любителите на средновековната българска история ще могат да видят през месец септември изложба и демонстрация на средновековни бойни техники и въоръжение. Предстоят още множество интересни изложби, исторически възстановки и творчески срещи.